Здравейте! Аз съм Ани от Вкуснотека и днес ще ви покажа как да изпечем домашен полупълнозърнест хляб с помощта на Philips Multicooker. Започваме като смесим двата вида брашно. 250 грама полупълнозърнесто брашно изсипваме в купата. 250 грама бяло брашно разбъркваме. Правим кладенче по средата и слагаме едно пакетче мая, около 7 грама. След това добавяме една чайна лъжица и половина хималайска сол, една чайна лъжица захар, една супена лъжица зехтин, и накрая доливаме 320 мл хладка вода. Разбъркваме, докато получим хомогенно тесто, след което ще месим. Прехвърлям го на плота, за да ми бъде по-лесно да го месим. Ако е необходимо, може да добавите още малко брашно, както мисля и аз да направя. Трябва тестото да не лепне. Тук е момента, ако желаете да добавите някакви семена, то ленено семе, сусам, слънчогледови семки. Ако желаете, може да направите хляба изцяло 100% пълнозърнест. Тогава просто сложете 500 грама пълнозърнесто брашно. Трябва добре да се умеси, за да може да втаса. След това добре в уреда. Мисля, че моето тесто е готово. Формям го на топка. Следваща стъпка е да намажа контейнера на Philips Multicooker добре с четка с олио. Поставям топката тесто в контейнера. Затварям капака. Разбира се, включен е в контакта. След което от меню избирам програма Bake. Печене. Нагласям температура 60 градуса, тъй като тук ни трябва само топлина, за да може да втаса тестото. Не търсим печене. След това настройвам Cooking Time на 45 минути и избирам Старт. През това време тестото ще таса и ще удвои обема си. Здравейте отново! След 45 минути нашето тесто втаса и искам да ви покажа как изглежда. Ето, погледнете. Тестото буквално удвои обема си. Връщам го отново вътре. Затварям капака и изключвам уреда. От меню избирам отново програма Bake, печене, след което настройвам температура 150 градуса и време за печене от минец настройвам на 55 минути. След това натискам бутона Старт. 10 минути преди края на програмата ще отворим капака, за да обърнем хляба, за да може да се изпече равномерно от двете страни. 10 минути преди края на програмата искам да отворя уреда и да обърна хляба, който, както може да видите, е почти готов. Слагам приставката на Multicooker за варене на пара и внимателно обръщам хляба.
Внимателно го връщам вътре и го поставям отново, за да се доизпече за останалите 10 минути и от другата страна. След края на програмата за печене, отварям урада, нагласям приставката и отново обръщам хляба, за да ви покажа, че се е изпекал и от другата страна. Домашен полупълнозърнест хляб, изпечен с помощта на Philips Multicooker.